Силният дъжд и мокрия сняг нанесоха сериозни щети върху инфраструктурата на територията на Босилеградска община, заради което общинския кризисен щаб в събота обяви извънредно положение. Силните порои нанесоха щети на почти цялата пътна инфраструктура. Общината ни посетиха инспектори от водностопанството на Сърбия, които заедно с кмета и членовете на кризисния щаб обиколиха най-засегнатите участъци. Лалошката долина напълно е разрушила асфалта до махалата и там трудно се предвижда. Подобно е положението и в ниските части на Райчовци, както и в местността Добри дол. Брянковската река е напълно унищожила моста, който преди години бе построен от страна на дирекцията за строителни площи и пътища, а срутени са почти всички пешеходни мостчета на долините и реките, които хората в нашите села ползвали за ежедневно преминаване. Също така пороите нанесоха вреди на всички селски пътища на територията на Босилеградска община. Цялата механизация, с която разполага общината ни, е на разположение на кризисния щаб и е включена във възстановяването на щетите. Компетентните служби са на терена и се преценяват щетите, за което ще се потърси финансова помощ от правителството на Сърбия. Хората, които имат нужда от медицинска, ветеринарна или друг вид помощ, живеят в отдалечените села на нашата община, могат да сигнализират за помощ на телефона на кмета на общината Владимир Захариев на номер 065-405-9980, който ще координира службите да им се окаже нужната помощ. Това заяви самия той, като предостави телефонния си номер хората свободно да му се обадят за помощ. По време на уикенда е имало 2 интервенции в Дукът и Горна Любата, където хората се нуждаели от медицинска помощ. Помощ ще се окаже на всекиго, който се нуждае, каза кмета Захариев, който по длъжност оглавява кризисния щаб. След наводненията, които в петък обхванаха нашата община, сега са актуални свлачищата. Няма път, който не е натрупан с земя, камъни и клони в следствие на свличане. Върху премахване на авариите са ангажирани работещите и механизацията на публичните предприятия, дирекция за строителни площи и пътища и услуга. Възстановено е движението на пътя в квартал Лалош в селата Извор, Млекоминци, Бресница, Гложие в село Райчовци заради свлачище в застоя пътя, където возилата се пренасочват на алтернативен път, а там са застрашени 2 къщи и временен обект. Приоритетните канали са прочистени, а чрез тях минава вода, докато каналите в останалите села са напълнени с чакъл и пясък. Местните пътища са в катастрофално състояние, но санирането им е от втор приоритет. Последствие на лошото време, което засегна Босилеградска община от петък насам заради паднали електрически стълбове и прекъснати проводници от тежък мокър сняг, все още без ток са повече от 200 потребители, предимно от по-високите части. По данни от електроразпределителното в Босилеград, все още снабдяването с ток не е възстановено заради срутване на 50 на електрически стълбове, 20 от които във въздушната мрежа високо напрежение и 30 ниско напрежение. Прекъснати са далекопроводите от Босилеград Лисина и Промея Лисина, Караманица Жеравино, Бистър Доганица и Клисура Мусуль. Става дума за сериозни щети на електромрежата. Веднага предприехме мерки за нейното възстановяване, заедно с екипи и съоръжения от Лесковец, но имайки предвид размера на авариите, пълноценното електроснабдяване можем да очакваме към края на седмицата, уточни шефът на Босилеградското електроразпределително Саша Миланов. Поради лошото време и неблагоприятни за работа зимни условия, поради което бе затруднено четенето на електромерите, от електроразпределителното съобщиха, че срокът за заплащане на декемврийските сметки е удължен от 25 до 31 януари събота. Потребителите, които изчислят сметките си до 31 януари, ще имат право на предвиденото 5% намаление, а след този срок ще се изчислява лихва на дълга. От сутринта ползването на услугите в областта на мобилната и фиксна телефония е възстановено изцяло за абонатите на всички оператори на територията на Босилеградска община, казаха от тукашното отделение на Телеком Сърбия. Заради екстремно лошите климатични условия през уикенда имаше проблеми с захранването на базовата станция в Бесна Кобила, заради което имаше прекъсвания в телефонната мрежа на територията на нашата община от петък след обяд насам. Това препятствие е отстранено и в момента всички мрежи функционират нормално, потвърдиха от отделението на Телеком Сърбия.
Образователните ведомства в страната ще се включат в празненствата по повод отбелязването на училищния празник Свети Сава. По този повод утрешния ден, 27 януари, в училищата в Сърбия ще бъде тържествен. Поради училищния празник Свети Сава, възприет в чест на известния сръбски просветител и първ сръбски епископ, във вторник на 27 януари няма да има учебни часове, а ще бъде изнесена подходяща културна програма. От Централното основно училище Георги Димитров в Босилеград ни съобщиха, че програмата в чест на Свети Сава ще бъде изнесена в хола на училището с начало от 10 часа. В Босилеград утре предимно облачно с превалявания от сняг. Ще духа слаб североизточен вятър. Сутрешна температура на въздуха -5 градуса, максимална дневна +1 градус.